Още не свърши. Аз показвам. Казвам до края на декември трябва да се изиграе първи кръг. Добре, седми до края. Ама какво визираш под първи кръг? Първият матч. Първите групи. Първите три матча. Първият матч или първият матч? Първият матч. Сега за празници. Всеки визира различно нещо. Сега за празници някой ще пътува. Проблем. Значи това е цял месец и 10 дена, бе. Ние сме учили, че хора да заиграем в Турция. Тоест, до кога трябва да свърши първи кръг? Дайте това е по-добре. До 15-ти надо да свърши първи кръг. Добре, групата фаза трябва да свърши до 15-ти. Добре, до края, до края, до 15-ти, до 15-ти януари. Те е най-масовата. Първи кръг. Да. Четвърфиналите да сложи 5 февруари, примерно. Добре. Дайте го 20 финал. Чакай малко. Четвърт финал. 5 февруари. Да. Полуфинал, края на февруари, 28-ми. 28-ми февруари. Да, и финала трябва да свърши до 7-ми марта, 8-ми марта. Да.